Здравейте, приятели! Показвам ви Клептуза. Намира се в град Велинград. Колко от вас са идвали на това прекрасно место? Обстановката е много приятна, успокояваща, с чист въздух. Не знам дали се вижда рибата, която уловът е. Има си и патици. За още такива интересни места абонирайте се за канала ни. Благодарим ви.